Уважаеми зрители, предстоят ни изключително интересни минути, защото следващия ни гост е свръхпопулярно име и фигура от нашия медиен свят. Човек, който често гостува по студията. Той е една от така знаковите фигури в сегашната ни действителност. Втората причина, поради която мисля се, че ще бъде интересно, е темата, заради която съм го подканил, поканил зависимостите, господин Александров, защото миналата седмица гръмнаха два скандала с депутат. Един евродепутат унгарец, другия евродепутат в Литва. Не евродепутат, а прос депутат, обикновен депутат в Литва. И което е интересно, че и двамата прокламират пълна ненавист към геовете, гей бракове, собствените страни са един от най-големите отявлени врагове на тези хора с така по-особени, поне според тривиалните разбирания, сексуални ориентации, но се оказа един унгарец, че просто го хванаха в гей оргия в Брюксел с 25 други голи мъже. Той, когато полицията позвани на вратата, той се опита да избяга по лука. На всичкото отгоре жена му, иначе има семейство, голяма дъщеря, жена му е член на Конституционния съд. А ето го този брадат депутат, иначе издаваш супер мъжественост като външен вид. Трябваше да си подаде оставката. На всичкото отгоре той е една от знаковите фигури на управляващата партия на Виктор Орбан в Унгария. Орбан го изгони и от партията. Историята с другия депутат, който е в парламента в Литва, е малко по-особен, в смисъл такъв, че просто той, участвайки на заседание, на онлайн заседание на парламента си, в един момент зад него, сега ще го видим, ето го, гол, млад, привлекателен мъж се подава в екрана, където веднага този депутат каза, че това е монтаж, манипулация и т.н. Го каза, че това му е парламентарният секретар на този депутат. И така че, господин Александров... Страшно забавна история. Аз трябва да призная, че като я прочетох, направо ми оправи настроението за два дни. Тази с моралният обвинител, защото той е такъв, нали, цялата позиция там е, че хомосексуализма е грях, то е нещо лошо. Между другото, за да го разбереме, трябва да си представим какво значи да си социализиран в дълбоко религиозно общество, каквото е унгарското. Те имат католическа и лутеранска традиции. В двете се смята, че хомосексуалността е нещо ужасно, то е тежка девиация. В този смисъл, хората, които възприемат тази гледна точка, са дълбоко засрамени от своите наклонности. Ако си имаш тази особеност, нека така да я нарека, ти я преживяваш като, не просто като перверзия, не просто като нещо срамно, а като грях. И страшно интересна и много изследвана, между другото, психологията на хората, които имат такива особености и същевременно страстно се отдават на тяхното осъждане. Ако се върнем назад в историята, ще се окаже, че голяма част от, нека го наречем инквизиторите, от хората, които са преследвали хора с хомосексуална ориентация, са имали такива тайни попълзновения и по силата на това, че потискат тези нагласи или тези нагони. Влечение. Влечение е най-точната дума. Те избликват в някаква изненадваща посока. Между другото, няма по-сигурен начин да създадеш агресия и да настървиш хората от това да ги поставиш в ситуация, в която те да имат определен тип сексуални нагони, които да потискат или които не могат да се реализират по нормален път. И това, разбира се, не е никаква новина. Преди повече от 100 години е установено от Фройд. Това е големият му принос към разбирането на човешката природа. Всички воински общества, ние с поколението, което помни казармата, знаят какво означава да те затворят, когато си млад и преливаш от хормони с други млади мъже. Представете си, ако това ти преминава целия живот така. Голяма част от воинските касти, свръхмъжествени хора с бради, с шлемове, например хоплитите в Елада, свещеният ивански батальон е класически пример, те са живяли в хомосексуална връзка. Изненадващо, но самураите са имали такава форма на инициация. Между другото, много македонската фаланга съм чувал, че абсолютно били гей двойки, затова били непобедими. Еми да, защото са се подкрепили, са се обичали. Ако сега ти си подал клетва да загинеш редом с своят любовник и другар. Това се смята в античната традиция за много престижно. Има великолепна книга на Паскал Киньяр, Секс и ужас се нарича, която препоръчваме на всички, които не са чели. Тя е преведена
на български преди повече от 15 години, изследва много добре институционализираната роля на хомосексуалността във властта. Защото това е другата. Значи ние срещаме властта с нагона. Когато се срещнат власт и нагон, винаги има вълнение, винаги има ентусиазъм, винаги има вълнуващ сюжет. А в този случай имаме перверзия, като изрично отбелязвам, че не смятам хомосексуалното влечение за перверзия. Перверзия е злоупотребата с власт. Нали? Имаме човек, който лицемерно и всеудайно заклеймява една човешка практика, която съществува хилядолетия, след което се оказва въвлечен в нея, след което бяга, при това бяга неуспешно, при това май му хванаха в раницата наркотизм. С екстази, да. Всичко. Значи това е такава. И сега въпрос е, защото този човек вероятно преживява огромен морален и срив, смазане от срам и вина, тъкмо по силата на това, че той е се потискал, обвинявал и атакувал тези свои наклонности. Ако този човек беше един радостен либертарианец, който няма нищо против да участва в оргии, всичко щеше да бъде повод за шеги и закачки, най-много да плати глоба, защото в крайна сметка те ги хващат. Либералната българска полиция ги хваща за това, че нарушават дистанцията, а не за нещо друго. Така, просто нарушават законите, разпоредбите в точно, Белгия. Точно. Не може 25 човека на едно място да се събере. А това какво правят тия 25 човека? Дали са голи или облечени, дали са мъже или жени, всъщност е вторично, но е ужасно вълнуващо за тези култури, които излъчва този такъв тип лидерство. В този смисъл ми се струва, че понеже вашата тема е зависимост, те могат да бъдат най-различни. Но зависимост винаги са свързани с нещо, от което човек се срамува, нещо, което смята за лошо, нещо, което крие, нещо, което отрича. Ако този човек подкрепеше гей парада в Будапеща, той нямаше да има никакъв проблем, нямаше да има зависимост, щеше да е просто един весел брадат чичко. Оказва се, че потиснатите страсти, че нереализираните нагони, че невъзможността да си във връзка с себе си, да се познаваш добре и да признаеш собствените си особености, нека така да кажем, е в основата на много голямо психично страдание и в определени случаи на много голямо политическо страдание, защото хора, които живеят с така разкъсани помежду си, които са по този начин не са в хармония със себе си, се държат по правило много по-агресивно, много по-нападателно, много по-обвинително и много по-осъждащо. Всеки път, когато видите някой, който гневно размахва пръст и посочва някой друг и ги обвинява в някакъв грях, винаги трябва да имаме хипотезата, че този човек има нерешен вътрешен психичен конфликт. В историческата разходка чували сте за варианта, че Маркс и Енгелс са били гей двойка? Чувал съм го. Според мен тяхната страст е била ориентирана другаде. Мисля, че голяма част от политическите лидери са се умявали да мобилизират нагона си и да го насочат към някакъв проект, много често страховит. Класически пример е Хитлер. Той е на практика асексуален в личния си живот. Цялата му либидо е в великият и абсолютно безумен проект за германска доминация. Много подобна операция със собствената си сексуалност са извършвали много други харизматични лидери. Има дълъг списък от... Вижте, властта е винаги толкова натоварена с еротика, че винаги има подозрения. И за Ленин се говори, че имал с Каменев ли беше или с не знам кой такива отношения. Троцки е бил доста разгулен, между другото, един друг харизматичен лидер. Известни са сексуалните подвизи на Кенеди. Много често сексуалността... Само, че хетеросексуалните. Хетеросексуални, разбира се. Хетеросексуалността... За митичния шеф на Церио Едгар Хувър се е знаело, че съвсем сигурно, да, хомосексуално е ориентиран. Въпросът е, че в много култури хомосексуалността съвсем до неодавна е била повод за много голямо страдание, за много тежко осъждане. И ние имаме наистина късмета да живеем в либерални времена, които, разбира се, за определени хора са непоносими. И както виждаме, се прави всичко възможно да бъдем върнати в един по-мрачен, по-средновековен свят, в който преследваме вещици, бориме еретиците и, разбира се, хомосексуалисти, содомици са ги наричали тогава на клада. И аз много се надявам, че здравите сили, в смисъл не на сексуално здравите, а на морално здравите, ще удържат на този натиск и ще продължим да живеем в свобода. И до въпроса обаче, няма ли между българските политици и най-вече евродепутати, пък и не само евродепутати, такива хора с разкрепостени така отношения, в което пак казвам, за мен няма нищо лошо, в същото време обаче яростни противници на гейовете. Напълно възможно е, не съм чувал за такова нещо, освен неща, които съм чувал. Са...
Чувал съм както за хора, които одобряват са геове и одобряват гей бракове, така и ние, които са яростни противници, особено така на Шумели. Обясних връзката каква е. Нали? Много по този, който е приел своята сексуалност като част от човешката си природа, който е в хармония с нея, вероятно е много по-либерално настроен. Този, който яростно я отрича, който не може да се чувства едновременно засрамен и примамен, защото пък вижте от друга страна да участваш тайно и скрито в нарушения на ред забрани в гей-оргия, това е, има тръпка. Нали? Това е малко забранения плод. Отделно от това, двойна тръпка. Да. Гонят е, ти бягаш по водосточна тръба. То просто е фантастично. Нали? То просто е като филмче. Но аз бих казал следното заключение на нашия, иначе много вълнуващ и очевидно така еротизиран разговор поради природата на темата. Така. Трябва да, колкото по-толерантни сме, колкото по-малко осъждаме човешките особености, толкова по-малко поводи за зависимост създаваме. Ако обществото е осъждащо и вие сте представител на това общество, въобще не ви е лесно да, имате същевременно амбиция да бъдете лидер. Представете си каква драма е да имате тази сексуалност. Защото в момента, в който я оповестите, ако не сте холандец, финландец или някаква... Има там една броя страна. И пак на Люксембург, който си представи жената мъж на снимката там. Това е в все още традиционни общества. Аз не искам да упреквам българското общество. Ние вървиме по нашия еволюционен път. Между другото, доста напреднахме. Дали ще продължим, ще видим. Или ще се върнем назад, защото това не са необратими процеси. Но в по-провинциалните, по-традиционните общества, това е голям проблем. Слава Богу, българското общество е по средата. Ние не сме в Техеран, нали, където ги осъждат на смърт и директно ги убиват. Ние просто започваме да се подиграваме, да подценяваме, да злословиме и да обесценяваме качествата на тези хора. Вашето обяснение е за това, че Сърбия има за министър-председател лесбийка, която нейната съпруга на лесбийката миналата или по-миналата година роди дете. Сърбия, центъра на супермашкарите и всичко останало. Ами ще се окаже, че сръбската култура е по-сложна, отколкото изглежда, и че тя не е просто култура на юнаци, както традиционно се представя, и на хора с пушки и ножове, които се борят срещу обикновено по-силен враг и губят героично, защото Сърбия... Ето Ана Барнавич, тук даваме на една снимка. Тя, между другото, самата Ана... Приятелка ти е доста секси, трябва да се признава. Да, абсолютно много, много е, да. И е мой тип. Висока рубундинг. Нали? Моят тип е много банален, между другото. Но така или иначе... Аз си позволих да предупредя Бойко Борисов, че следващия път Ана Баранич може да му зашие някой шамар. Точно така. Той се напъваше да я целува. Аз това, което мога да разкажа, е един сюжет от моята лична история, който имаме малко време, който ми показа колко провинциален и неподготвен съм за тази част от света. Преди много години бях на едно от многобройните си ми обучения в Канада, в една от феминистка организация, в която останах един месец и повече. През цялото време пред мене се развива драматична хомосексуална драма. Шефката на фундацията, една много достойна жена, която ме запозна с сина си, е влюбена в една красавица, екзотична, която е секретарка и която в последния момент избягва с друга дама. Всички са го видяли без мене. И когато аз накрая зададох нивния въпрос, ама възможно, какво се случва, и един симпатичен полски политолог каза: "Can't you see she's lesbian?" И аз изведнъж разбрах, че имам сляпо петно за това. Значи моята култура, която между другото е македонска, много патриархална, ме е подготвила да не виждам тези неща. И колкото и да се напъвам да съм либерален, всъщност аз съм си провинциален човек, който ужасно се изумява, когато види такова нещо. Ще се окаже, че сръбското общество в това отношение е по-западно. Не само географски, но така, и няма културално. Няма как, и вие добре знаете, говорили не за пръв път, говорим, всички зависимости според мен не само сексуални, но и финансови, морални, конфликт на интереси за хората, които определят общественото мнение, включително журналисти, трябва да са ясни, за да се знае човек какви отношения има, какви връзки има. И на тази база всеки да си прави от публика, да си прави така извода, след като един човек говори... Точно така, колко да му вярва и защо го казва. Да, защо го казва. Цитирам ви, няма да ви изненадам, цитирам. 17 септември, когато моят скъп приятел Харон Александров говори по вести и телевизии и го прави като персонал на ГЕРБ, да си знаете, защото не ви го казват. Доставчик на услуги на ГЕРБ е той. Плащат му доставчик на услуги Харон Александров от сайта на Андрей Новаков.
евродепутата? Ами, Андрей Новаков е само един от хората, с които аз работя и далеч не е само от ГЕРБ. Аз от години се занимавам с това да обучавам политици. Между другото, Андрей има, според мен има много голямо бъдеще. Аз съм много доволен от начина, по който той се развива. Но ако трябва да изборявам всички, с които съм работил, ще излезе, че се хваля. Сред лидерите, които съм обучавал през дългите години, са хора като Йохан Кючу, като Йорданка Фандъкова и много други, които са минали през училището за политика, което сме създадохме с мои колеги много отдавна. Добре, да е. Сега, тук отнася... Мареков каза, че е незаконно и неморално. Последният човек, който може да говори за морално и незаконно, е Мареков. Това е конфликт, с който аз живея от много време. Да. Как едновременно участвам в публичния дебат и работя също заплащане при това с хора, които имат политическа или административна власт. И го реших последния начин, мога само да го споделя. Не казвам, че го няма конфликт. Разбира се, че го има. Аз избрах да бъда изцяло пасивен от гледна точка на влиянието върху общественото мнение. И затова хората, които искат да са активни, или имат телевизия като тази, или имат предаване като вас, или имат блог, или имат рубрика в сайт или във вестник, или имат поне Facebook профил. Аз избрах много целенасочено да нямам нито едно от тези неща и единствените ми изяви са единствено и само когато някой, както вие сега, ме покани по тема, която намирам за интересна. Тоест аз откликвам на интервюта само когато съм попитан. Не правя опита ми да влияя активно върху общественото мнение, но... Това е единството, което мога да кажа. Вие сте минавате за един от стожерите. Това е ужасна грешка. Значи, приема се за напълно, това е напълно случайен страничен ефект от факта, че постоянно някой ми се обажда и иска моето мнение. Освен това, за стожер на властта няма нужда от стожери. Тя си е стожер сама по себе си. Що се отнася до позицията ми, те не са еволюирали особено. Те си стоят във времето и аз би ги нарекал като умерено критични. Аз вярвам в еволюцията, вярвам, че, както казах, България се развива в либерална посока. Изключително критичен съм към част от политиките на това и на всички предишни управления. Изключително подкрепещ съм към други и съм неутрален към трети. В интерес на истината, сферите, в които имам компетентност и по които може да ми се вярва, смея да твърдя, са образование, тъй като много съм занимавал с това, регионално развитие, местно самоуправление и до някъде социални политики, в частност политики за уязвими групи, за ромски хора. Това са нещата, от които разбирам. Аз за това по военни въпроси не говоря. Като ме попитат за НАТО, аз не давам интервюта. Като ме питат за... Само, че критикувате жестоко протестите и поддържате под една или друга форма управляващите. Факт. Да. Аз смятам, но това е много дълга тема, няма да имаме време. Okay. Много се струва да се анализира какво се случи с протестите. Вие сте много силно ангажиран с тях, позиция, която аз много уважавам. Аз мисля, че те изиграха много важна роля и мисля, че България е много променена. Аз съм силно ангажиран с това простотията, байганевщината да престане, да се махне от българската политика. Така, само, че тази първичност на министър-председателя, необразованост и липса на всякаква визия да престане, държавата не заслужава такъв пример. С това съм силно ангажиран. Предстои еволюция. Ще имаме и вярвам, че ще доживеем да имаме премиер лесбийка с красива любовница, което мисля, че е естествения път, по който сме поели. Ще отвърх. Последен въпрос. Да. Където казахте, че образованието ви е така... Образованието, аз това се опитвам да правя. Първа даже, любов. Да. Само за един кратък коментар. Да. Как приемате този факт, че 100 ученици цял срок са приписвали под игото? Ще ви разкажа. Това няма кратък отговор за това. Значи... Добре. Да приема го като голяма катастрофа на традиционният канон, който изисква от учениците да четат да продължим темата следващия. Има много какво да кажа по въпроса за образованието и по-точно за задължителните произведения, които ни учим. Тук говорим за самия акт, дайте снимката на Йорданка Фандъкова. Зам-председателката на ГЕРБ приема този подарък, който подарък не трябваше изобщо да го приема, защото това е унизително. А какво е това? На ръка, преписано под игото. Това ми напомня на синята книга на или зелената ли беше на Кадафи или на Садам, дето беше писал с кръвта си. Значи това са варварски ритуали, които някакви хора продължават да практикуват. Редът образа на премиер или на президента с бобени зърна. Правят от мидени черупки украшения, които да подарят на папата. Това е ужасяващо, като кмет на българската столица и заместник председател на управляващата партия. Това е
Това... Данка Фандъкова повече от това. Тя е и дългогодишен учител и не знам дали е била наясно какво приема, между другото. Много се съмнявам, доколкото я познавам, че е във възторг от това, което се е случило. Но това отношение към образованието, коленопреклонно, чинопочитание пред авторитетите, което демонстрираш пред друг авторитет, не говори нищо добро за бъдещето на това поколение. Аз смятам, че това е форма на насилие да накараш децата да преписват подилото. И за голямо съжаление, тук има много какво да се говори. В момента има настъпление, това е част от проблемите на това, на това управление, срещу либералните закони за закрила на децата, които в най-добрия дух на политиката на Орбан и на прекрасния брадат човек, когато обсъдихме с водосточната тръба, се опитват да отменят правото на обществото да има отношение към домашното насилие. Атаката срещу Истанбулската конвенция, да не ги изброявам, атаката срещу закона за закрила на децата са проява на мракобесие, срещу кое, на което трябва да се даде отпор. Това е, между другото, един от пунктовете, в който съм в тежко несъгласие с управлението, чието стожер вие току-що ме изкарахте. Аз не ви изкарам. По-сложни са ми отношенията. Добре. С управление, така да кажа. Това да се чува. Уважаеми зрители, изключително ми беше интересно и приятно с Харлан Александров. Ще го поканя веднага при първия следващ удобен случай, защото винаги е интересно с такива хора да се говори.